Здравейте, уважаеми приятели на баскетбола. вече вярвам приятели на кроссовър. Днес, тази седмица, сме с поредния епизод на нашия подкаст, на подкаста на Сезам национална баскетболна лига, в който а, се надявам отново да ви направим светлин интересен, любопитен и вълнуващ разговор. Отново съм аз, Люмир, нещо след като миналата седмица бях така брутално цензуриран и не бях допуснат в ефир от Диана Веселинов. Днес отново на мен се пада честа. Имам за мен е един от най-интересните или опитни гости, които не само от началото на сезона, на предаването, но и генерално ще имаме. Това е капитан на риски портист Чадар Костов. Броени часове след победата над ЦСК в шестия кръг от Задана национална баскетболна лига. Той се съгласи да гостува. Първо, Чавдар, е, благодаря ти, че се съгласи. Как си след вчерашната драматична победа, която вие може би сами си направихте накрая драматична, но как сте, как, как се чувстваш уморен или не? Здравей, нали, благодаря за поканата ми. Чувствам се щастлив. Щастлив гледна точка на това, че почнахме сезона много зле, много тежки мачове. Загубихме някои, които не трябваше да губиме и се радвам, че отбора почва да играе добре и да, да се бори, да се бори да се... и да се радва на победите, които идват. Защото това нещо се беше загубило малко в миналата година. Ще те питам и за това. Преди да продължим разговора, харесайте страницата на Сезонната Баскетболна лига в YouTube, в Instagram, в TikTok, в Facebook. Щях да пропусна. Слагайте лайкове, ще бъдете ангажирани. Където имате критики и коментари, разбирайте, разбира се, отправите ги към нас, за да се опитваме да ставаме а, по-добри. Чедаре, ще те започна с малко страничен въпрос. Той от един наш, може би не много редовен зрител, Сашо Везенков, ръководител на Балкан. Кога ще си обръснеш брадата? Ми, няма да е скоро, няма да е скоро. Даже, нали, както преди години бях казал, като бях в леска, че ако спечелиме титла, най-вероятно ще я махна. Май ще си остава, докато играя баскетбол. Uh, кажи, uh, това разбира се сега да Везенков не ми каза да го да го задам въпроса, но последния път когато имахте мъж в uh, Самков в в те закачаше нещо на тази тема, затова те а и не само той. Кажи бе, аз поне не си спомням историята с брадата, кога реши, защо реши как реши и ти явно не си решил изобщо и да я махаш в uh, понека момент. Да, ми тя да ти кажа честно, мисля че първата или втората година, която бях в Гърция, така имаше един бас там с един грък нали, за брадите, на кой е по хуба по-голям и така нататък. И оттам почнах да си я пускам. последствие свърши седълна, я бях махнал, дойде тук, нали, в България, после се хвана си мой приятел съсед. Отново на бас за брадата, нали, кой ще издържи по-дълго и тя така в последствие горе-долу около години и половина бях задържал. И Нали, видях, че ми седи много добре, жената ме хареса. Това е нали, да. <сълт> ня някой казва, че не ми седи, като абориген, талибан, но аз се харесвам, нямам някакви проблеми нали, да звършне си вид и реших си остава за постоянно. Но <сълт> И тя така си, ми, си изгради някакъв имидж. Нали? Хората ме разпознават доста с брадата. Да, да, така, че... Покрай коля да търсят ли? Тази? Да, да, миналата <сълт> година имах ангажимент. Мисля, че сигурно към 60-70 дечица в подаръци. <laughs> Поздравяния начин наближават от празници, имайте предвид. Не знам с кой играете около коледа, но вярвам, че един ден, няколко часа, Чавдар може да отдели, ако имате нужда от, от него. А вдъхновено от Джеймс Харден ли просто така си тръгна. Не, аз даже мисля, че имам от преди той да почне да си я не кажа, пуска, не понеже да. той в началото не е с брада. Просто реших, така беше, нали, спонтанно да ти кажа, кума ми, който беше в щатите, при това ми подари ни чорапи с лика на Джеймс Хардън. Знаеш на всяка, така че ти давам идея, ако искаш а, да... <сълт> Мога да направя да. бранд с... -то, точно така. А, вече за матча ще те питам вчера и генерално за НБО, след това си разбира се, други работи. А ти спомена за това, колко важна била тази победа, как добре се почувствали. Защо Риаски тръгна така този сезон? Не се запогодихте с треньора ли, малко ви беше времето за подготовка ли? Ти самия мислиш, че пропусна почти цялата, ако не, не, не и цялата. В смисъл, аз, нали, мога да кажа, моето лично Разбира не е какво се, е, бе, да, понеже да. Нали, всеки си огледа от неговата призма, има си спонсори, президенти, джиеми. Нали, всеки вика малко време, малко време, в смисъл те го определят треньора е и спонсора, кога да почне отбора да тренира, така че те си преценили да се почне на тази дата, да имаме един месец подготовка. Извинявай, че спонси за Судо, ти изкара един сезон там, около 20 август да се стартираш и да, мисля, дали, че... понякога е Да, първата ми година, независимо, че ние бяхме на европейско първенство, мисля, миналия сезон. Да, да те почнаха на 15, 15 август. Подготовка, даже преди да се включим ние от момчета от Националния двор, те бяха играли две или три контроли, което нали, мачове тази година. Даже подготовката нали, нямахме толкова приятелски срещи. Дали по каква причина отпадаха контролите, сега това си е вече друг въпрос. Но със сигурност не направихме хубава подготовка и треньори имаше виждания, които може би не можаха да се впишат в повече от момчета и отбора не може да покаже това, което трябваше да покаже в началото. Но въпреки... Сега гледай гледах, и матч с Шумен, реално, който обърна круците и бе последен за треньора. Хората ще си кажат, окей, но все пак говорим за Шумен. Рилски поне на хартия има доста по класни състезатели, но въпреки това... Аз ти игра мисля, че беше точно се завърна след контузия. Да, мисля, първият ти мач. А, там пък какво случи? Защо? Просто психически или тактически, физически или Съвкупство от тези неща ли така, доведоха до тази изна... Тогава изнаваща загуба, но сега гледаме, че Шумен вече би лески преди няколко дни в София, така че явно като гост Шумен не трябва да се отъцения. Не, със сигурност Шумен не са това, което са били предните години. Тази година имат много така приятен отбор, интересен и ако някой ги подцени, със сигурност ще бъде много лошо за тях. Играха много добре, ние не направихме толкова добър матч. На мен и беше първи матч от, от 5 месеца, все пак нали, не... аз не участвах в подготовката заради да контузията. Ма треньора още бяхме с Стария. новия стар... Ве, не знам да. какъв термин трябва да използвам. Той се видя се, че той не познава добре лигата, не познава добре играчите, не можа да подготви както трябва отбора. Са не знам до каква степен слуша е любо нали, в решенията за тактика и подготовка за матча, но със сигурност не бяхме достатъчно добре подготвени за този матч. Кажи сега за новия тренор, ти предполагам си го на Юношина един и два пъти. Къде, Даже не, бъл... не знам дали си спадал ли си някога или <къкък> не помниш. Не, от е него със сигурност не. Няма е. е шанс. Как е ти рано си е една година и по-голям от него, но окей, той вече от няколко години е в тази роля на тренор, получава а, ролята вече на старши тренер, нещо, което аз поздравих господин Георгиев, защото смятам, че това бе правилното решение още дори на лятото, но окей, така се наредиха нещата. Как се вписа той в тези начални седмици? Как го приехте вие, вие в отбора, защото предполагам ти и Янев като най-опитни сте така, лидерите на останалите и вие сте, да кажем, връзката между треньор и играчи, за да бъде прият той добре. Ми, много добре, много добре. Аз съм много радостен, че той стана треньор. Аз, нали, като твоето мнение, мислех си, че нали, него ще го сложат още в началото на сезона. За него най-вероятно е по добре този вариант, понеже няма да има чак такова напрежение. Отбора не можа да направи генерално добра селекция от гледна точка на чуждестранни играчи. Не направихме подготовка, не сме някакъв топ фаворит за... в момента най-вероятно по може и да... Играта да умрява ли си? Ду... Така, пак да. Ще кажа думите на Сашо Везенков, но пък аз <как> ще се да. притеснява какво сте подготвили. година каза, че трябва да ни следи да. малко по-внимателно, понеже почваме по различен начин сезона, може да има някакви изненади на края. Така че със сигурност върху него има си напрежение от негово лична гледна точка, нали? понеже сега за първа година старши треньор. Ще му е трудно със сигурност. От моя страна има пълна подкрепа. Аз съм много стриктен. Винаги си уважение към всеки треньор, който ми е бил. Така че, ако има някаква нужда от моя помощ, със силно си от страна на Янев, на по-старите, за по-младите момчета не мисля, че ще има някакъв проблем, понеже той си ги е тренирал и като юноши, така че те би трябвало даже да дават не 100-200% за него на терена, когато влядат, понеже си е местен и... Ни го яхме на гледа. Миро Васо срещу Бероя, е вчера Васко Попов срещу ЦСК. Как виждаш тяхната роля в отбора тази година и Ковин Гиев често го каза, местни момчета, доста, местен треньор, в Самков как виждаш ролята на местните играчи? Със сигурност е много, много голяма, трябва да е много голяма и те се по отпускат вече малко повече, почват да играят все по-добре. Нормално е нали, да, не, да няма постоянство при тях, понеже са взимат и малко повече карбланш и ролята им е по-друга в отбора. Когато има напрежение, нали, дали ще направиш добър или слаб матч, си оказва влияние. Мисля, че се включват много добре, тренират много добре, което е важно. Миро, вчера празнувахме 25-ти му ден, той беше най предния ден, ама нямаш как сега заради да. С ССК. Млади са, независимо, че нали, Млад вече в Европа е 16-17 да. за България те си млади, понеже тук има такава политика от отборите, не се дава шанс, докато вече не вленеш малко по-така голям възраст. Млади са те първо ще почват да показват според мен хубави мачове. Любо със силно ще им гласува голямо доверие и се надявам да се справят с напрежението и с всичко, което иска от тях треньор. От това, което видяте, тъй като все пак нали, сме подкаст на сезона на баскетбол, как се струва началото на сезона? Поне по същото не а, отборите, ти го каза вашия, но и генерално, с изключение на Черноморец, може би другите изглеждат доста неподготвени или поне не влязоха достатъчно добре подготвени в началото на сезона. От твоите наблюдения, това, което гледат, така ли е и как се струва като за начало на сезона нивото, дори го сравниш с а, предния сезон? Ми, нивото мога да кажа, че е равностойно. нали? Никой не играе хубав баскетбол, много грешки се получават, има много спадове в играта на отборите по време на матча, дали физически не са готови някои. Ето ние вчера водехме с 17-18 точки и имаше някакъв много голям спад, където матча почти ще влезне в продълженията, даже да го загубиме с Една атака, така че със сигурност отборите те първа ще надграждат и ще показват един така по-добър баскетбол, но най-хубавото че са интересни, има драма, напрежение за феновете, така че то, това е най-важното, все пак нали не е хубаво да, да се гледат да, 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 да. някакви големи разлики от 20-30 точки като едно време нали. Съгласен, нали Бор за който ще си говорим, в който ти играл, колко Кадмик, разбира се да завърши сезона без нито една загуба, окей, okay, тогава разликата беше огромна, но а не беше толкова, толкова чак интересно за страничните зрители, бих казал. Ще те върна, ти каза 5 месеца назад, май месец в Бургас. Не си спомня точната дата, но говоря за четвъртия мач Черноморец там. Ясно е всичките коментари, скандали, изказвания след двубоя. Как видя ти отвътре? Гледал ли си мача след това? Говорим за разбира се за това, че вие имахте добър аванс, паднахте от Черноморец край, на практика Черноморец се класира за финално. но имахте сериозни претенции към, към обсъждането на съдите в края на двобоя. аз не бих казал, че са някакви такива. Окей, може би ръководството е видяло някакви претенции. Аз не съм човек, никога не съм говорил за съдиите, да съм казал, че са свирили лошо против нас или така нататък. Аз мисля, че ние си загубихме мача, както вчера, нали, можехме да го загубим обаче с Бургас го загубихме. Дидо тогава имаше шанс да спечели мача при свършило време или една секунда да, да, малко, да стреля два фала. Вкара единия, влезна мача в продължение, но като цяло не трябваше да допускаме да се връщат при 5-6 точки, мисля за 40 секунди или нещо такова. Някъде да, там бяха. Да. Даже и 10 бяха при да. Грешки, такова. грешки, получихме детински грешки. Една от нали, франпантите беше моя, за която със сигурност се обвинявам, нали, че можеше да се развие мача по друг начин, но това е баскетбол. Всеки прави грешки, всеки случи от е тях, така че гледаме напред. Сега, ако живеем в миналото, да още да го мислиме този матч, няма да е хубаво, така че сезонът степъра почва, се гледаме тази година мачовете. И ще попитам още да нещо за Риоски. Ти, доколкото знаеш, този още един сезон като договор, нали така? И ми, Или... Да, да. За следващия, за третия, за, третия, за третата година имам клауза, така че ще видим как. Okay. Нали? Ще... А, в момента се строи там един страхотен комплекс, съответно нова зала мислиш ли, така, надяваш ли се да, да, си, да изведеш отбора като капитан в тази зала още в края на сезона и мисли ли си го изобщо какво би ти било чувството да, да го направиш? Това или толкова далеч? със за, за, залата не съм си мислил. Аз си мисля, нали, че искам да стана шампион с рилски спортист, понеже отбор никога не е ставал да. все още с шампион и ще бъде нещо уникално за първи път да си налива в отбор, който става шампион в неговата история. Със силно ще е запомнящо. Така че това ми е главната цел. За новата зала не съм още мислил. Всички казват, че нали, като проект, като визия ще бъде уникална. Така че със сигурност ще бъде много приятно за играчите, за феновете да бъдат в нея. За феновете. Кажи нещо за феновете в Самоков. Аз поне се изненадам. Ти казах вчера, че има хубава подкрепа в края, но аз лично не разбирам защо залата не е пълна всичките тези години. Преди се пълнеш, когато идваше Тити Папазов, като Не само тогава, но тогава бе най-често пълна. Сега тук те ме забелязват празни места. Кажи нещо на фената от Самоков. Защо и... да идват да ви гледат и да ви подкрепят по-силно? Не знам дали си забелязал. Тити Папазов по принцип всякаде пълни залите. И да, 로ш, да, да, имава, да. да потерял, аз, конкретно случай, за Самокова, където, нали, да. Балкан играе с някой, да. залата празна. Идва Левски с Тити, пълна е пълна. Така да че за Тити нали това е отделно. Вижте, последните... Аз, нали, съм от миналото година yeah. там, но последните няколко години Рилски стана един фаворит в а, първенството. мачовете почнаха да печелят много победи, може би станаха така леко безинтересни за феновете, понеже знаят, идва Шумен, идва yeah, yeah, yeah. миньори, и така нататък, 30-40 точки, какво си викат, за какво да ходим в залата, по-добре да, в да седим вкъщи на масата, нали. Сега не се знае какво ще стане, може аз това ти казах, нали, преди началото на разговор, че сега пренеството е по-интересно. Ние не сме такъв фаворит и всеки матч е интересен, не се знае дали ще спечелиш или е ако не е телевизионен, да отидеш в залата да подкрепиш отбора и да погледаш един хубав матч. Аз бих казал, даже да е телевизионен, и за нас като коментатори. Е много по-добре залата да е, да е пълна за емоцията и чувството, с което се смешно. Да, е е вчера, вчера на матч имаше страхотна атмосфера, феновете много се дигнаха накрая, когато стана вързан. Благодаря им. Подказвам ги да идват все повече хора да ни подкрепят и се надявам да показваме една хубава игра и да трупаме повече победи. Пожелавам ти, го разбира се, на първо място да сте, да сте здрави. Кажи сега, ти жив, не знам дали още, но преживееше близо до, до Герена. Все още съм там. Къд, да. да, Окей, започна там да играеш баскетбол. Кога, как, защо? Някой те насочи, сам ли реши? Ми... Ясно, че там, защото ти е най-близо, може би. Да, ти... там със сигурност. Ми не първоначално тренирах някъде около 6-7 месеца волейбол в okay. Лески, но часовете не бяха много удобни с нали, училището. Треньора беше така малко за мен. Още нали, аз тогава за първи път почвах да тренирам нещо професионално, беше по грубо Викове okay. така и викам, какво се занимавам? Я да си почина малко, спрях с волейбол е, и така в последствие баща ми ме закара да в залата на Герена. Тогава треньор беше Иван Коконов. Благодаря да го проси. Вика ми, той е високо момче. Ние като цяло сме напълнили нали, вече отборите. Нека почне да идва два пъти в седмицата и ще видим как ще се развива. Почнах. Тренирах една-две седмици. Удава му се. Нещо. Нека почне да идва и събота неделя. Тогава нали събираха повече да. деца да стават някакви игри. И в последствие вече, с още един-два месеца, почнах да се тренирам всеки ден. И... На колко години рано започваш? Ми, мисля, че на 11, кажа, малко късно, да, като цяло да. за днешно време, да. понеже гледам, че зали са е пълни с 5-6 годишни. Да ти кажа, доста хора съм Чувал, виждал, те са ми разказали, че почват, са почвали преди, разбира се, говоря точно 10-11 годишни и доста от тях са стигали доста, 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 доста добро ниво. Не знам дали има нещо свързано с това, че почваш по-късно, повече амбиция, ми... да но от другите или нямам идея. Не ти знам, кажеш... но като го погледнеш от другата страна, ако почнеш на 5 години, станеш на 35. Да, <laughs> И нали е, вече си... главата ще да. ти е само за баскетбол. Така че и от двете страни, като го погледнеш, нали, има някаква разлика не мисля, че съм почнал за себе си късно. То вече си е до дадения човек, колко е мотивиран, дали иска да занимава професионално. Аз със сигурност до... Колко не е? Около, около, около ме взеха на 16, мисля. Да. До 14-15 изобщо не ми е минало през нали, че нали, стана професионален баскетболист, ще се занимавам професионално. Въпреки, че вкара, аз изпълням преди доста 20 години, значи, съм на 14, мисля, че играехте срещу, тъй като вие бяхте доста добър отбор, ясно, благодарение не, че ти правя четки, но благодарение основа на... не само, но основа на теб. Имаше матч, играеше примерно 14 до 16 и ти вкара 50 точки. Сега не си спомня какъв отбор. За... Аз тогава си им вкарах редовно. Да, 50, 60, един мач матч съм хванал, наистина ти вкара и това наистина рано ти от 14-15. Ако не ти, то другите се виждали, че може да, да, се стигне до високо. Нима, аз и сега гледам, нали, подрастващите, когато си на тази възраст, ако физически е развит малко по-добре, дали имаш данни, си по-атлетичен, със силност може да доминираш да. малко по-лесно. Дори и баскетбол, така технически си по-добре, се отразява много. Така че аз на 14-15, може би, Абе... Същ, си бях okay, също, може но... би 20 кг по човек. Вкарваше и стрелби сега. Това, което да. не е вече дали си висок, дали си стрелбата да, си. За, е... за, за разлика от сега, е... Тогава, е... Тогава, тогава вкарвах. Да, тогава между другото и се вкарваше повече, но. Айде, окей, okay. сега ще върна. ти мислиш, че отиваш в Лукой, когато ти ти е старше, нали така, да, той те не... ме... взима реално. И окей, okay, ти играеш някакви малки, малки минути в началото, съвсем логично, ти си на 16, на 17, преди това какъв беше отбора. Но мисля, че Тити го воняват в една полуфинална серия а и после с лески ли сте на финал, вече ти ще ми кажеш какво спомняш и ти рано мисля, че тогава взимаш по-сериозна роля при Марин Докузовски като, като треньор. Да, аз Тити като ме взима, аз си бях... Дете. Да, джонк. Е, да. Тичах на дясно, тогава старите имаха малко по-специфично отношение към по-младите, не е като сега. Сега са, младите са малко по-разглезени. И да, да. Верна. Със сигурност по-старите играчи не оказват някакъв такъв по-голям натиск. Не моля за и... врата нещо или. И чак такива. Не си спомням сега. И да си спомням, няма ти кажа сега. Това е ясно. Ама. Нали, тогава имаше по-различно отношение. Аз си Влизах най-вероятно, това, това което си спомням, ти ти чертаваше, взимаше тайм-аут, ако воиме с 20 точки, влизах последните 3-4 минути, че тая там 2-3 комбинации да потичам да стрелям 2-3 тройки и това беше. Този сезон ние свършваме без загуба редовния. И плейофите, първи, първите два мача беха с ЦСК. Тогава Симо нещо имаше някакви проблеми. Аз това даже да ти кажа, че аз ти ме питаш сега, аз си го разказвах преди два дена на момчета. А, намучета, а е окей. Okay, да, на момчета в съблекаванията, нали. Симо Найденов имаше Да, Найденов имаше проблеми с петата. И пускаха го, нали, вадеха го, играеше по-малко, за да мога да му мине. Аз с ЦСКА направих много силни два матча. Даже мисля, че втория тогава вкарах към 20 и нещо, 30. И, и два матча, полуфинал играеме с Слевски и тогава е Любо Минчев треньор. Я го забравя, защото той тогава идваше такъв костюм от абитуриенски както му викаше везенката. Вика, няма как да загубя, вика с този с костюма от бал. А, играеме с Левски. Първият матч добре, бихме ми ги мислили с разлика. Втория нещо не се получиха нещата, фанаха ни някаква зона. Не можахме ние да се нагодиме. Тити ме пусна на края, аз карах там 3-4 тройки. А, доближихме се, но не беха достатъчни. И първа загуба, генерално за целия сезон, идва в Полуфинала, Втори ма мач, мач, да. мач. И имаме събрание. Везенков тогава идва. Не знам нали, дали е било. Ра, дали са го обсъждали с господин Златев тогава. Някакво недоразумение май става и го сменят. Няма го. Аз тогава много пак. Аз малък. Той ти ти ми беше взел в Прахуко. Да. Имаше по-специално отношение към мен. Нали? Той сега до да нещо. Да разбираме се с него. И много тежко. Ние вече даем се събираме. Аз тогава контактувах много тогава с Георги Чековски и Рисе Стефанов. И чуват се какво да правим, да спираме или да не спираме. Нали, ще доиграме това. Марин става треньор. Първи матч мисля, че в... Да кажа, това не си спомням дали първия в Зал Универсиада паднахме или втория, но както и да е, става две на две серията. И играеме в ä, правец и се, си му се връща тогава, вече всичко наред петата и мен не ме пуска до последната част почти. И мисля, че тогава влезнах и за 7-8 минути вкарах 17-20 точки. И... и показа кой си. Да, на, на Златин му взех два-три пъти топката на центъра. <ръква> тогава тогава се опитваше да играе още като гар. Той по принцип Златин на юноши си го мъчиха да си играе и много добре се справяше какъв как, да, от гард до, до, Скоро uh, <сък> <сък> <до четверка>. <сък> <при, сък> и петица. Може да, това ще ти кажа пред там проблемите, за съжаление, с Драгославен Флески, може и на пет да му се наложи. А после идва Желко Лукайч там по няко... Нали така, Желко да. по време и си го спомням до как казваше в интервю, аз Чавдар ще го науча да играе защита. Uh, не знам какво ти кажи, защото в и защита в тези години, ние да. поне страни не го асоциирахме едното с другото. Еми, смисъл, той да ме научи, съм нямам. Данчо Колев, може би, беше човек, който така много разви моята игра, понеже на юноши ми даваше така да пазя по-добрите момчета от другите отбори. Но стоп натискаше да се концентрираме и за защита, и за нападение, че в мъжете няма да, нали, да стане mm -hmm. само с нападение. Така че, да, тази година със сигурност така доста напреднах от а, дефанзивен план. Това е годината, където завършваме без нито една загуба и сезона, и в плейофите. Тотална, тотална на всички отбори. Което казах, това не е хубаво. Да. Но сега да ти кажа честно, нали, си... гледам тогавашния отбор на Лукол. Със сигурност нали, има много добри той и сега може да завърши без загуба, нали? Да, най-вероятно сега ще е абсолютно същата година. Не знам на какво се дължи това нещо. Отборите взимат нали, чуженци, които да са като допълваш материал, вместо да бъдат някакви фактори, в смисъл да, да бъдат а... нещо, което ще дърпа отбора и от българите, които го имаш, понеже ти българите няма как откъде. Да, да. Те не са 200. Те са 50 момчета, които се въртат във всички отбори. И според мен политиката им е малко грешна. Нали? Взимат повече чуженци за сметка на качеството. Което нали, се вижда със сигурност не само от мен, а от повечето фенове на баскетбол и най-вероятно и. Имало и има ви това, може би, тогава, около, сега, като цифри нямам представя какъв е бюджета, но да кажем, че сега в Европа има много повече отбори, които, генерално в Европа, които имат доста добри бюджети, поне това наблюдение Сама аз. Отделно има FIFA, купата на FIVA Европа играят 10 групи са в момента по 4 отбора, квалификации играт и не знам дали просто цените на играчите, които са някакво, дори под средното ниво, защото те нали, не са на средно ниво, а самите те не се вдигнаха, но вече тук нали, бюджетите. Това е доста широка тема с бюджетите Да, план, със с бюджета да са да много по-малки и Вукова едно време, нали, всеки се а, стремеше да го догонва него. Даваше да, повече да, пари, да, за да може да, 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 да. да бъде близко до него. По отбора беше Левски, където ти, ти търше всевъзможни неща, да намери пари, да могат да, да бъдат равни на Лукол. И това дърпаше и баскетбола нагоре. И Впоследствие Лукол, нали, когато се сляха вече, и почнаха да намалят всяка година бюджет и те, нали, и долните отбори дават все по-малко пари, за да бъдат да. по-близко до за съжаление, водещи Да, между да увеличаваме бюджет, но това е, пак казвам, много дълбока, широка, обширна. Трябва да запишем два-три епизода. Може да. Но... А, а тази година, според мен, са се договорили всички да сме е, не знам. Разликата не съм да е много минимално, за да има интересни матчове, нали? Как се да, но, да, вижда. Да носи интересни до края. Да. И, и, финал в 5 матча си пожелавам. Полу, два полуфинала в 5 матча и финал в 5 матча да, да, се стигне. Няма да коментираме кой ще е на финал, разбира се. А 2006 година. Европейско мърсто в Гърция, Чавдар Костов, България е завършена на 8 място, за юноши до 18 Чавдар Костов, най-добър реализатор, средно над 24 точки на матч. И Валил, 6 или 7 мисля, в а, тази своеобразна класация. След това имаше ли интерес към теб, защото аз признавам си, не съм чувал, не знам. Все пак ставаш реализатор на европейско пърнесто. Какво изпълнеш от там? Никола Батуме, да кажем, във Франция играе тогава, може би, най-известно им от вашия набор. Ти може да сети за някой друг, разбира се. Ма, всички. Аз си си гледам те, тия, където съм играл тогава, тази година. Още да, по Евролега и Юрокап нали, и така нататък, NBA даже. Ми, имаше, имаше интерес със сигурност, но в последствие аз, не искам да коментирам откъде и нали, какво се е случило. В последствие реших да остана в а, Луко. Те тогава ми предложиха така, пет, пет годишен договор. Аз нали, ми бях казали, Титин вика, не, пет, но съгласи се за три, после някъде друга и така нататък. За три години аз мисля, че със сигурност не са ми попречили тези три години, които останах в укол. Те по някакъв начин а, ме изградиха като играч, като характер, понеже със сигурност а, и Мари не е много лесен като теньор и Желко Кайч. Така че те са ми помогнали за моето изграждане като характер и играч и със сигурност ми е помогнал за бъдеще като играч. Добре, пак е, казвам, ти реализатор. Ицо Хри... Захарев и той е реализатор. Говорим за дивизия, разбира се. Ванката също вкарваше много. Защо се загубиха тези вкарвачи в а, българския басейбол българ, според теб по твоите наблюдения? Защото ония ден го гледа ванката срещу Спартак Плевен. Съсипа ги. На, на с, с вкарване, асистенции, въобще водеше, не само той, разбира се, но беше основна фигура за това Ямбол да, да победи Спартак. А Плевен, а пък поне от младите тук, там се появя някое момче, но реално в мъжкия баскетбол трудно вече влизат такива, каквито бяхте. Нали, пак казвам, ти правя четки, но това са да. факти. На най-високото ниво в Европа за ще го правите това нещо. Ми, аз много от тази тема много съм я коментирал нали, и с треньори и с ръководители и така нататък. Губи си някакси прехода на по-моите момчета в е, мъжки отбор. Дори в смисъл на, на тяхна възраст, на европейски, на, е, на републикански и така нататък, доминират, играят много добре, влизат в мъже и се не Съвсем различни играчи. Някакси не може да се, а, дали треньорите, деца, не искам да казвам нещо нали, лошо, че те са виновни, ца, си, си е до, до играча, но със сигурност не се прави необходимото малто, момче да може да се включи по така добре, да е с по-голямо спокойствие, да може да покаже пълния си потенциал и да му се даде нали, шанс uh -huh. от самото начало. Те влизат, те говорят. Той е на 16-17 години, има време, той ще играе, нека сега да. Не трябва да е така. Всеки си нали, заслужава времето на паркета по начин по който тренира. Така че, той любо каза вчера в интервюто, който тренира и нали, се старае на 100%, той ще играе няма. Той е стар, он е млад и така нататък. Така че, според мен, това нещо трябва да се налага в България да се да много повече шанс на млади момчета да се доказват и да им се дава шанс да, да ги видят и да отидат някъде на по-високо ниво ако си добър, със сигурност не, ти е целта да играеш на в България. <сък> да, на, да. Ако си млад. <сък> да, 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 да. Така че момчета, треньори слушайте Чадар Костов, той е минал по доста а, сериозен а път, за да стигне до това, което беше. Ти беше и капитан на националния отбор, за което сега ще те а, попитам преди да си поговорим и за кариерата ти в чужбина. Участва на Европейско първенство като капитан 2011 май не беше в състава. Беше ли? Бях? А, беше. Как е? 2009-та с... Чакай, аз за... Боже, аз къде тръгнах. Първо <порът> трябва <порът> да питам за 2008 пини. То, точно за пини да забравя. Идвате с Боже Аврамов и си спомням пино на Нешен че в с Ван Лилов вкарахте отбор от дивизия в дивизия Б, а сега те извинам тук при мъжете. Реално, ти почна при ти, 27 2007 на 19 да. години. Малко и вече в, беше 12-те за онова знаменито лято с Пини а, Гершон, което аз имам така доста преки спомени и впечатления. Какво си помниш от допира до Пини Гершон и ще разкажа най интересна случка. Последния матч с Сърбия. А, ние сме паднали от Италия с една точка, имаме директно предимство, обаче бяхме побъркали сметките да. и трябваше да паднем до определен разлика с Сърбия. Те ни дърпнаха с 20, станаха, нали? Ни... Да. Аз сцени. Си спой, спомням, сещам се какво ще ме питаш да, за, за, бутилката. И, или? Точно така. И имаме тайм-аут и Даян Иванов е фаулиран и се прави на контузен. А отделно имаме тайм-аут и се разлива вода, за да се забърше, да се забави времето, защото по същото време вървеше. Нашите гледаха Израел-Чехия. Израелците биха много ясно, че има yeah. така странични неща. И рано се оказа, че Турция биха Франция в а, Франция и така, за сметка на Франция, ние се класирахме тогава да, на Европейска. Е... Да, феноменални, феноменални въртележки. Да, да не беше ум... така, както го преди матча. Тадеян се направи на контузен, поне така си спомням, че се да, направи да, на контузен и влиза Чавдар на 20 години да бие два наказателни удара, решителни за костира на европейско първенство. Спомняш ли си какво си мислиш? Тогава в залата пред на универсиада, буквално не се диша вътре. Да, атмосфера тогава беше уникална. Аз, нали, много добре спомням за този момент. И тогава нали, Даян наистина не му вървеше фала. Излиза да засмяна и тръгвам аз да влизам и тогава ти ти вика и ме късмета ти спуснеш един. <съква> Окоръжаващо. <съква> да, аз... Представя си какво ми вече в главата, и аз само отивам на фали, и само това си повтарям да не изпусна, да му не, изпускам, да му не изпускам, е. Защото го знам какъв е да, да. ненормалник. Аз предната година, когато бях с него, те не влиз... аз тогава не влизах, а тогава отбора беше феноменален. Ако тръгна сега да ги изреждам. А да, тогава май с Босна имахме два да, мача, те, които... Да, Данчо Бозов, Хриси, Стойков или да, Митко, е. Митко Ангел, второ, нали Същите, всичките същите, които изпини, почти същите, само с разлика, че беше при Тити Родерик а при Пин да. Ибрахим Джабер. И аз първите два мача не играх, разхождах си с тях. А, после играеме в Унгария, мисля, че е последния матч. И преди крана, по времето, Тити ме пуска за... Не знам дали имаше и 3 секунди. И някаква атака и тя топката, аз тогава си бех. Да, да, да. Само за. Не за... да, стреляне и вкарване мислех и влиза, нали? Взимам топка, някакъв фин пра, Away правя, някакъв брутален ербол, таблото само. Смяна и ти ти. ти аз затова ли съм те взел тук, бе, да ми стрел, и Някакъв уникален скандал, то аз нищо не съм направил, една атака съм взел. Да. И... Та да си представя, ако бех изпуснал един от тия два фала, какво ще, ще стане. Ама за моя късмет ги вкарах, мисля, и двата. И... Да, и двата вкара, да, да, да. Отивахме беше... на европейско. Като играхме много добре, за съжаление три загуби, но... но отборите тогава отборите бяха, 16, казваме 16 отбора се класираха, участваха по-скоро и ние реално 2005-та, когато с Росен Брачовскин ли играем на европейско и тогава с Пини реално с Пини първостта 2009-та поше, последното с 16 16 отбора и след, да. след това да се промени след края на квалификацията на 24, на по време на световното в Турция, аз даже тогава бях в Турция и леко по Мишо Михов дойде при журналисти и каза, ще променя формата, така, така и в последствие допълних се първенството и с нас. Да, да, аз, горе, аз, аз мисля, се. че на тези европейски, на които успяхме да се класираме, се представихме доста добре. Да. Така че, на които аз съм участвал, аз съм гледал и европейско, нали, преди Пини Гершон с Росен Брачовски, там също играхме много прилично, така че явно ние имаме някакъв проблем с класирането. С класирането а като отидеме отидем, на големия форум, играеме много добре. Спомням си за 2005-та Иван Ценов беше изпълнителен директор, тогава и каза матч с Турция, когато в Турция са Метокур, Кур, още двама подкоши ги забравих, но сериозни имена и той каза, ако центровете вкарат 30 точки, ще биеме. Бойко направи май износ мач да. и Торо. Игра... Загубихме с продължение и те бяха вкарали в редното време 28 точки с Турция. Тоест, реално прогнозата на Иван Ценно ще се сбъде, но наистина Филип направи на матч срещу Литва, но а, да, как... при европейски първенства чудесно е, предполагам, за теб като постижение, като, като играч, за коя тези първенства се Сигурно Силно за това в Литва, че малко ни достигна за продължаване напред. Да, там със сигурност много малко ни достигна, даже независимо, че така направихме тези загуби в началото, имаше шанс между матч между Украина и Белгия, мисля, да. да в зависимост как свърши, да отидем в следващата фаза. За съжаление не се случиха нещата, но играхме много добре, много добър баскетбол. И със сигурност там много ме яд, че можеше да направим нещо повече и сега, ако бяхме отишли по-напред, не се знае дали нямаше да направим ние фурора, както тогава го направиха Македония. А, сега малко ще питам за момчето, чието потник е зад теб, но кажи след европейското в Грузия ти се отказа. Поне каза, че се отказваш, но игра още няколко матча по моба на треньора. Това бяха ли ти вече последните матча на национал отбор? Има ли вариант преди това, че сега имаме матч с все пак световния шампион си с Филип си говорих, като беше тук. Аз не си спомням и той не си спомня световен... настоящ световен шампион да идва да, да играе в България. Минава ли ти е през главата да, да играеш на този. Поне на първите матчи. Mm. говори ли си с треньора? Не, не съм говорил с а, Росен по тази тема, но със сигурност си не съм си замислил, нали, че ще се върне и ще играе в националния отбор. След европейското наистина казах, ще се отказвам, но тогава нали, не знам поради какви причини, дали някои играчи не искаха да бъдат част от отбора, което аз не мога да го разбера това нещо, да не искаш да играеш за национален отбор. И реално играеш, извинявай, 15 години, нали, така, от 2007 до 2022, и... даже... Там някъде, ако да. 15-16 години, мисля, че една година имаше пауза, нямаше абсолютно никакви... Да, окей, okay, да, да, но такъв е период. мисля, че следващото година ще е такава, като свършат тези... Да ти кажа, не съм, не съм гледал календар. Да, което нали ще е много пагубно. Със сигурност трябва да има някакви... Да не се вижда с... Да няма някакви събирания, матчове. Искаш да градиш отбор, все пак сега ще има някакво подмладяване, рано или късно. Няма как. Ще да. влизате първа по-млади момчета в отбора, нали? Трябва да се напасват, да изграждат нали, взаимоотношения помежду си, но тогава нали, Роси ми той даже не, не ме е молил, той ме пита, какво мислиш, така нататък, аз нямаше как да откажа, все пак това става въпрос за България на национален отбор, когато треньора сметне, че си необходим нали, за отбора, със сигурност не съм, не съм, не съм го мислил да, да съглася и мисля, че може би това беше едно от най-хубавите матчове с последния ми с, и с Португалия, Португалия в, и като атмосфера, и като заряд. Така че мисля, че с много хубав матч сложих край на кариерите в, в, в националния двор. Така че момчета, че чадар, играете за националния двор, когато и да ви повикат. Без значение кой е треньор, кой е президент, ръководител, защото за България поне това аз отстрани като фен, негашно го казвам като медиа, нямаш право да... Да отказваш, но всеки, всеки сам си представя да, както. Да, както са, сега, да. а, кажи за младежа отзад, кога го... Първо, какво да играеш с него, е ясно. Може би някой клише ще кажеш, ако имаш някоя по-интересна история, може би от лагерите с него. Но от кога ти го видя за, за първи път а, а, предвид и твоята история с баща му, Александър? Аз го, го видях а, за първи път в а, правец. Ние не знам тогава дали беше началото на подготовката ли и на колко да е бил съм? Бе, много малък беше. 11-12. Да, е някъде там най-вероятно. Имахме един треньор, недялко мисля, че се казваше по физическа подготовка. Не съм много сигурен, ама мисля, че първото име беше недялко. И ние тренирахме с мъжете и той оставаше нали, с Везенков допълнително да правят някакви бегови и някакви такива упражнения. Тогава го видях за първи път, нали. не мисля, че още се занимава чак толкова професионално с а, баскетбол. И вече по-нататък хоехме на турнири в Кипърния, така, с около повече, нали, заради Възенков да. и връзката му там. Там почнах така да го виждам вече като играе баскетбол. И после в а, Гърция, мой така, годинка, съм бил там, той беше в Арис. Юноша и в последствие вече стана основен, MVP и така нагоре да, е там е ясно, да. Но какво ти направи печленев? Негорямо ти казваш, че още от 10-11 годишен се грижи за... Окей, явно под диктовката на баща му предполагам. ли сам е решил да... Там със сигурност да, да, е... с кондиционен треньор, но... А... И според мен това на него му е помогнало много, понеже има със сигурност контрол от а... Дъртия О, Везенков и го е натискал във всяко едно да бъде нали, професионалист. И да ти отпражава за него, не трябва да забравяме една роля в със, със, <със>, със сигурност, но. Уникален е смисъл, много, много готин като човек. За разговор, за, за всичко. Нали? Много е приятен от вече като баскетболист, Ето. някакво коментирам, това това да е. сами виждаме. Нали? Аз даже лично почнах да гледам заради него NBA. Става ли тази с... сутрин ли? Не, аз ги гледам на запис имам такава апликация. Много, много, се радвам за него и се надявам да успее да се наложи. Там със силно се съвсем друго ниво и съвсем друг баскетбол. Т така че ще му трябва със силно поне, мисля, 4-5 месеца да се... ти кажа, аз така го очаквам да стане. Така че ще в се надявам горе-долу към преди плеофите да почне вече така да влиза в час и сега там... А това си коментирах с Баща му, че там е малко по-специфично. Не е, например, ако играеш добре, влизаш и излизаш. Там според мен им е написано всичко на един лист. И той трябва да играе 10 минути. Днес ще играе 10 минути. Всичко да стреля е... 6 да. пъти или 15 пъти. Да, да. Така, аз... Там нещата са по-различни, така че се надявам да се адаптират по-бързо и да показва една много хубава игра към финалната фаза на NBA. Най-голямата ти страст, вече не знам дали е баскетбола. Няма да, семейство отделно, ще те попитам, но за никого не е тайна твоята страст към а, риболова. От кога да тира, как да тира, по-големи риби ли хващаш от Васил Тимов? Ей, със сигурност. Имате ли старунавая между двамата? Ли заедно, да ти да, да, кажа честно, преди години се засичахме много често така, по водоемите, той сега откакто е в Бургас, не, не сме направили... <сълтърбургът> той е на морето. Посените, да, <сълтърбургът> трябва да почне да лови зарган за там. Не сме се засичали скоро по водоемите, но със сигурност риболоми е много голяма и Ако трябва да избирам да отида на тренировка или на риба, ще отида на риба Ибо. със сигурност. Но... И ходиш и по време на сезон? Аз не знам как са сезоните, кога може, кога не може. В момента не. С оглед на лошия старт, да, който окей. Ако бяхме да. почнали например, да сме 3-4 победи подред, чак да искаме един ден повече да отида за риба. Например, като бях в Левски ми беше перфектно, понеже нали в София и тогава Мимитко и ти, ти като си по-стари чак ти дават един ден бонус. Okay. или такова, И аз си отивах за една вечер и за през деня за риболов. То ти действа малко така освобождаващо. Раз спираш да мислиш за баскетбола, изчистваш съзнанието и като ти раздавата си зареден за да си свършиш работа както трябва. Как се роди тази страст? Аз мисля, че даже имаш и твой е язовир ли? Аз абсолютно нищо не разбирам за това или по концепция ли ти, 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 ще кажеш? Не, за язовир не успяхме да вземем. Със си имах много голямо желание с един мой съсед да правиме такъв бизнес, да зима язовир, да го направим нали, такова уникално място за риболов, така, спортен риболов на Шарани. Но не се случиха нещата, може би по-добре, понеже не знам как ще го смогна с баскетбол и, и с, браве, с, да, това със синус, като спра с баскетбол може би ще има така, отново някакво желание за такъв бизнес, но отдавна съм запален, аз съм минал през почти всякакъв вид риболов, така че това вече е нали, финалната фаза на риболовство, спортния риболов, специално шаранджицето. Минал съм през плувка, да, но така нататък. Моя единствен допир си риболова имаше като бяхме деца едни рибки, които се показваха. От... Тези на играчката да, къде е. това е единственият ми допир с риболова, така че а, ти вече си на друго ниво. А, коя е най-голямата риба, която си хващаш? Той и аз пак казвам, разбирам, има ли значение дали ловиш в, в открити води или се казва и как се казва, или на така предварително зарибено място? Еми, със сигурност има, е, със сигурност си има, сигурно си има. Добре, на... да кажем кое е най-голямото, което си хваща на място, което не е зарибено. Ако си... Защото значи, че Васков в си качва някакви големи, но предполагам те са е, вече те да, маста. само от такова, ми мисля, че най-голямото на свободен водоем е около 10 на кила, така шаран. Който е пуснат обратно, понеже нали, да. в наша държава хората обичат да си прибират колкото се може повече, да пълнат фризерите. Това нали, на нали, хобито, това му е хубавото, че какво това ще го пускаш. На, така, на специален гео за спортен риболов е 24 кг. Трудно ли се вади? Дърпа ли се? Еми, така, да. Доста добре. Като цяло ръката, после ти... Аз съм имал случаи, където отивам за риба. Нали, в подготовката имаме 2 или 3 дена почивка. Отивам за риба и имаме си един уред, където се казва кобра, нали, където се фърлят топчета. И ти, например, като хвърлиш 4-5 кг захранка в водоем и после ръката не мога да не, не, може не може да, се движиш и като отидеш в залата, се едно стреляш с медицинска топка. А, пожелавам ти, дай е Боже, след края <laughs> на кариерата да си постигнеш тази твоя мечта. Ми явно е мечта. Благодаря. А, до кога мислиш да играеш? Аз да, съм има с теб, защото един път ти играеш в Лески и влязох с облеканата и ти каза, както гледам, из до 42. Жената ти ще те позволи до 40 да играеш. Тя ме натиска. Аз, а -а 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 -а. ако, не беше, тя вече не съм спрял. <съпираме> не, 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 това е шега. Ми, докато мога. Докато мога и докато не преча на отбора, в който съм. Мисля, че все още, нали, така съм а, пълноценен. Със сигурност мога да помогна и на треньора, на моите момчета. Така че докато не дойде някой по-младичък да каже. Махай се, да. дърти умахи, се вече не ставаш за нищо, ще продължавам да играя, Изпитвам удоволствие. Все още изпитвам удоволствие. Може би това е другия фактор, който ако настъпи, вече не ми е забавно и не нали, го правя на сила, ще ме накара да, да спра по-рано. Ти е ран, какъв съвет би дал на младите за поддържане на тялото да си в такава форма на тези окей. Okay, 35 години, може би нещата в спорта малко се изместиха, преди беше златата възраст 27-8, сега мисля, че около 28-9 до 31-2-3, но все пак ти си на 35, как успяваш да си в толкова, толкова добра форма? Еми, жената много е бие вкъщи, какво да okay. си кажеш: <laughs> ти е но, по сигурно <laughs> да, всичко ми е спрява. Сега да не го гледа това предаване. Ама, не, много са нещата, те са комплексни. Тоест .е. всичко е навързано. Със сигурност трябва да бъдеш професионалист, голям професионалист. Ако искаш да, нали, да си тялото ти да бъде готово да играе по дълги години, аз гледам да правя всичко възможно, нали, което да, да съм здрав най-вече, понеже вече на тези години, сега, аз колкото и я тренирам, няма да почна да вкарам с лявата ръка. Всички Не, знаят, нали? Да, че, да, да. да. Си има неща, които са си така на специални диети съм минавал, нали, наистина не и твърди алкохол със силно съм го изключил от менюто вече, може би, 4-5 години не съм консумирал. Единственият проблем, който е при мен, нали, така съм, ми е много голяма слабост, е бирата. Много обичам да пия бира, по всяко време, нали, след и най-часа. Ага. <сълнете> Така че не знам дали мина, може да ми <свят> донесете <да> <свят> една биричка. За следващото е гостуване ще гледам да подпишем някой рекламен договор. за да, да, раздавам, с някоя бир... да. пуснете го на някоя бирария. <свят> Много го обичам. От срещи имаме, после може да минем. Uh, кажи за твоята дъщеричка, която така, подскача от страни на всяка една... А само кофи е лесно, защото тук в университета да, имаше да. ограничено, само кофи има така едно голямо пространство. Сега тя ли жена ти е най големия фен или са по-равно и как, е, какво ти казва, вече разбира достатъчно това, което правиш, предполагам. О, да, тя в момента не спира в такава възраст, се, нали, че всичко е интересно, всичко иска да го коментира, нон-стоп се задават въпроси. Сега нещата са малко така... Аз съм малко облегчен, защото жената седи в София с нея през седмицата и ага, за... да. И така че се надявам те първа да влизам в по-добра форма, понеже са, това си е и натоварване. Да, да в залата да треньорът ти вика, вкъщи да. жената, вечер детето изкача на главата. Така че тия неща са съвсем нормални. Аз не, не се оплаквам, нали, но се отразяват на моята със силно се отразяват. Тя ми е голям фен, но със сигурност идва в залата единствено за да чуе химна. Това и прави Добре. много голямо впечатление. Не знам, нали, по каква причина. Аз видях, тя го пее, май, нали? Да, да мач, знае, знае, го малко, пее го, майка и помага там отстрани, но със сигурност и като свърши химна вече. Според мен изобщо даже не вижда, че си играе някакъв мач на терена. Жената си ми е най-големия фен, понеже... А критик? <laughs> Още по-голям. <laughs> много дълга тема. Там е... Добре. Добре. И тя играла, да кажем, зрителите, които не знаят, и тя като девойка, рано, не знам до колко години. Да, е тя има три операции на кръстни връзки, да. така че рано прекратя кариерата си, но със силно се голям критик и много така обича да... Което мен... Аз, нали, приемам градивна критика, но тя много обича да дълбае в раната. Особено пак, ако сме паднали, са не е хубаво, някой, да, някой да, прибира да, се вкъщи, да, да, да. и нали, там си се нервирал на терена и прибира се вкъщи и тя почва. Абе, ти така, И то се не е, например, отбора, не сте направи да, това. Да, само ти. ти. Така че там в наше семейство е много тегло за... Много ми е приятно, за съжаление сме към края на разговора, но както и с мисческито Захарев се разбрахме някой ден пак да гостува, така че и с тебе мисля дали този сезон, дали дай Боже следващи или по-нататък, или ако станете шампиони, заедно с... <сълт> а Деян, ако не ти задам следващите два въпроса, предполагам отново ще ме цензурира. А, има така една рубрика, която питам, питаме всеки, всеки наш гост да каже идеалната петица, на която ти би влязал като, като резерва, като шести човек. В... Без значение, бивши, настоящи състезатели, българи, чуженци. Гърци или италианци, американци, за нашото първенство. Не, не, изобщо, изобщо в баскетбола, генерално. Може да кажеш и някой от, не знам, от Уругвай, ако си играл с някой от Уругвай. В смисъл и играш? игра. NBA и NBA. Е, смисъл аз. Да, даже мога и да не влизам, това не ме ще ми дава само си и гледам от страни. Майкъл Джордан, Коби Брайан, Шакил Онил. Леброн Джеймс и Стеф Къри. Окей, okay, добре. Без коментар няма някакъв... да, те... Uh... <laughs> Сядам си на da. Столчето, da, гледам да. гледам си, знае пуканки, биричка. <laughs> uh, и другото, предполагам, повече ще те затрудни. пет uh, личности, с които би излязъл на, дали на кафе, на гръцко кафе или на вечер, или където, където решиш. И всякаква сфера, не само баскетбол. <laughs> Не, не съм се замислил. Ти, ти, ти Пазов. Не, не жа, ти ти, ти. <си> Няма нужда. <си> ще мина до глава, той да. много не обича да говори. Не, това като цяло не съм се замислил. Може би с, с Майкъл Джордан Симонс бих изял да, го питам по него време как е било напрежение, защото той човек, който нали, променя със сигурност баскетбола. Някой известен. Илон Мъск. Може би <си> ще е интересно да... Сега не се сещам за някоя жена, ама е, не, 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 <сълът> Може да, да, го спестим. Двама, не, двама, двама не стигат, те повече. Да, я не иска пет, не знам, но към тебе повече има упрека, а ако поне ги да направи трима, поне още да ни кажи. Женати. На спокойствие или не? Не, ами, Ние цял, от доста време не сме имали, може би да, и нея. От доста време не сме имали шанс да, да излезем двамата на вечера, <сълт> така да. Тази рубрика почна с вас, кобачките, нали? Там са. Те са с три деца, пък съвсем те времето им е по да, и той е първият човек, който казва, беше жена ми без, без децата на вечеря. Така, че, Мисля, жената, аз бих излял с нея на вечеря, ама за да, да, пак О, да ми се кара да. нещо. <сък> Ние сме от 17 години заедно, така че те там нещата са ясни. Е, много ме затрудни, наистина не се бег за бе, Те ме питаха момчета в Среброкамен, кои е. пет чекай, ще кажеш, ама аз викам, кои пет, защото викам, аз са няма да гледам, нали? Аха, ти си, аха, дошъл си <laughs> на да, да ми е така по-интересно. ми ай, е, някой друг баскет, Борис Кой Бран, със сигурност. Човек така да... да разкаже за... Да разбрахте. А, и някой рибар няма ли известен? шампион по спортен Рибов или нещо, не знам. Или Ето ти не там, ги тя... под, под, Аз такива не ги си да. да, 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 да не ги си. Аз не ме Чак толкова не ги гледам да, да знам някой. Иззвестен. Последно, какво. Кажи нещо, което може би не съм те питал или което се сеща. Не те пита за отношенията ти с Папазов. Те са ясни. Са хората достатъчно в баскетбол ги знаят. И ги оставям за другия път по-детално да влизаме. Добре. Кажи нещо, което ти, ти си иска да кажеш дали на фенове, нали, на отборници на, на ръководители, на Баскетболисти, млади и стари, което не съм те питал, сме пропуснали да спомена в разговора. Ми, мисля, че, мисля, че си ме питал почти всичко. Нали? Това, аз ти казах, че аз не, не отказвам да отговарям на въпроси, дали са неудобни или удобни. Мога да на вашите фенове да харесат предаването. Тук има нали, хора, млади хора са събрали да популяризират баскетбола в България, така че със сигурност всяка една подкрепа ще бъде много добре за вас. Благодарим, благодарим. Така че се надявам да се развивате, да ставате все по-голямо предаване след време да стои от е три пъти по-голямо. И затова повече лайкове на всяка една страница на Съзамната национална баскетболна на предаването и разбира се коментари. Скоро ще помислим и за това, разбира се, и вие, зрителите, да започнете да задавате въпроси към гостите. Първият зрител задава въпрос, казах към Чазар Беси Сашо Везенко за, за, за това, кое си обръсне Уклончиво Окончиво отговорено, отдаваме го за, за... Сетих си нещо, което не си ме okay, питал и може би ще е интересно. Тази година ще се съзам в Националната отбор по баскетбол 3 на 3. Това не го знаех. Това е. Да, не не е знам, много, издаду, За мен, следващото предаване ще разкажем малко повече. Добре, успех. Успех ти желая. Значи не си приключил до края на този отбор. Така да го да. Пак ще има България. По-различно ще бъде, да. но. Ще У... видим. Успех ти желая. Благодаря ти за разговора. Надявам се на теб да ти било интересно и приятно. Надявам се и на вас, уважаем зрители, да е било така. След малко ще помолим Чадар да се подпише на на топката, която е тук в студито, като всеки гост без Христо Захаря, защото виртуално нямаше как да се разпише от Бургас, но си запазваме правото да го направи. И бъдете с нас отново. Отново харесите страницата на Сезам Национална Бас Моли в Фейсбук, в ТикТок, в Инстаграм, в Ютуб канала, разбира се, споделите колкото може повече и бъдете ангажирани, пишете ни, когато и за каквото прецените. От мен от госта Чадар Костов, желая ви Едни хубави емоции с матчът от НБЛ, а както и Чазар каза, те би трябвало да станат все по-интересни. Благодаря ти отново за гостуването и до скоро. Да беше удоволствие.